Отивам аз да вземам заплатата и навръщане вървя по-руски към университета. Отгоре се задава Никола Рачев. Той беше тогава професор по журналистика и се приближава, той оглежда се, да няма някой наблизо и казва: Тодор Живков е свален от всички постове. Я какъв не говори глупости. Аз отивам сега в университета. В 6 часа слязахме долу в яйцето. Там обикновено се събираше преподавателската гилдия, особено пък младите историци и философи, като обявиха официално, че Тодор Живков, тъй така и така на пленума на ЦК БКП е било взето решение да бъде снет от освободен от всички постове по държавна и партийна линия. Такова ура беше. Така се прегръщаха хората в яйцето и почнаха най-големите скрънзи дори, започнаха да поръчват по 3-4-5 бутилки, масите се напълниха и беше много голямо пиянство. Върнах се вкъщи и след като разбира се бяхме пинали порядъчно. В това време и децата се радват, викат, те бяха политизирани вече, макар и все още малки, знаеха за какво става дума. И само тъща ми, тя не можеше горката да разбира, беше глуха. И казва: какво се развикаха тези деца, какво е станало? И жена ми казва: Тодор Живков е паднал. И бабата, понеже е по-стар човека, паднал, че откъде е паднал? Ами, да не от трамвая да е паднал нещо. Не или, а и двете. Това беше политически вътрешно-партиен преврат, който беше извършен от по-радикално мислещите там в ЦК на БКП. За мен по-важен е въпросът: защо все пак, какви бяха причините да бъде свален Тодор Живков от всички постове? За мен главната причина беше вече опозицията, политическата опозиция, която беше създадена в България. Казвам го това много категорично, тъй като по това време имаше много опити и в последствие да казва, че България опозиция не е имала, за разлика от Чехословакия, за разлика от Полша, от Унгария, пък истината беше друга. У нас опозицията започна да се изгражда още в началото на 1988 година. И сега, когато 20 години по-късно, оглеждаме нещата и се опитваме така в цялост да ги подредим, се вижда как са действали хората и са ангажирали и са рискували, защото имаше много уволнения заради включването в такива неформални граждански организации. Почнем едно по едно да изброяваме нещата. Всичко се е променило. Други въпроса, че не се получи това, което хората очакваха. Това, на което хората много се надяваха. И затова, разбира се, определена вина има тъй наречената политическа класа, която много обича да се изтъква като класа, даже като елит политически, но тя носи огромна вина за провала на българския преход точно в най-важната част. Когато започваха икономическите реформи и създаването на пазар, прехвърлянето на цялата икономика на пазарни начала. И от тогава, за втори път след комунизма, в нашето общество в България, намразиха политиците. И думата политик стана мръсна дума. Мисля, че се струвах. Все пак България е друга сега. Тя е много различна.
да не кажа до такава степен, че няма нищо общо с старата България, комунистическа България.